Дина Георгиева Иванова и ще ви покажа как да си оплетете бастунчета. Ще ви покажа само двечките, защото имам ето, да не си мисля, че ви лъжа. Имам още две и още едничко. Сега. За целта ще ви трябват ще ви трябват 9 жълти ластичета и 10 розовки. Сега, не съм сигурна дали са точно толкова, но просто само толкова ще ви кажем. Имате едно жълто ластиче. Само да ви кажа, аз не съм се научила да плета ето така, затова аз плета с този край, ето тук. И го само така. Сега, плетете 3 пъти. 3 пъти, такачка, го въртате. 3 times. Аз ще, когато след една седмица ще е същото видео, само че на английски за хората, където знаят английски, учат английски или пък са англичани. Така. Имате 2 розови и ги закачат така. Избутват жълтото. И така. Така. После ще ви трябват 3 жълти, 3 розови, пак 3 жълти и така колонката. Извинете, нали така ви показвам. Видим ги от една моя голяма купчина. Ето, 3 пак. 3, 5. Ето, 5. И още 3 розовки. Да ви се получат. 6. Може накрая. Сега. Няма да говоря, а гледайте. Това, нали, е бастунчето. Може да се плете, само да ви кажа, на такъв стан. Някои хора го наричат скелет. Аз съм един от тези хора и аз го наричам скелет. Така. Сега, на
накрая ще ви останат две жълти. Не се тревожете, ще ви остават две жълти. Взимате така едно жълто и го надъпвате. Изплутвате всичко хубаво и превръщате. Така. Малко претегляте и бутате до края. Взимате последното и го прекарвате така. И бутате нагоре. Изкарвате и правите същото нещо, за да не ви излезе. Така. Сега оправяте това. Така бутате, нали, дължате и така нататък, нали. Сега. Скуката, ето тук през жълтото, го проръглате. Бау! Бастунчето ви. Измите другото жълто. Още не измите. Аз го връщам ето на така, защото е по-лесно на първо ето на така. По-лесно е да изкарате след това, да изкарате латик. Обръщам обратно и изкарвам. Опа! Изпуснах го. Нямаме грижи. Спокойно, аз се хванах пак. Шегувах се с вас. Ето така. Не, свършва клип. Взимате ластичето, пак така и бутате жълтото. Правите така. По-ръговачвате по същия начин. По същия начин, само че е малко по-различно. Така, щом го пробутате, нали, така. Щом го дръпнете нагоре, се получава нещо като тапче. Щом го изкарате, ето така. След малко заедно ще проверим колко са, защото не съм сигурна дали са 10 розови, 9 жълти. Не съм сигурна, ще проверим сега. Едно, така. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Извинете, моя грешка е 13 жълти от розовите. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А от розовите е правилно 10 са. Ще ви покажа други моделчета. Ето, зеленко. Това е коледно. Ето ви два коледни цвята. Тези са малко летни, малко нелетни. Ще включа и този новия бастун, който го направих. Така. Това са малко момичешки цветове. Айде да не казвам, че не са момичешки. Момичета може да ги харесват. Не говорим за розовото, но може да им харесва лилавото, черното, жълтото, бялото. Може тези цветове да им харесват. Ето. Вода. Едно лилаво, като на Милка. Черно с розово. Това, където го направихме. И това. Сега съм го направила специално за момчета. Тези латиши може да си украсите елхата вкъщи или пък да украсите камината за Коледа. Може също и телевизора, пак за Коледа са те. Хубави са. Благодаря, че ме гледахте. Много се лоски на всички и от мен до скоро!